Ако и половината от написаното е вярно, ще стане страшно. Рушвет и подкупи, изнудване, убийства, ужас. От вас зависи да докажете, че е вярно. Но аз мога лично да ви покажа нещо. Може ли за момент? Разбира се. Ето. Вижте. Името на баща ми е задраскано. Баща ми беше отровен. Онзи затворник първо даде чуждо име, после си призна. А ето тук. Това са нашите имоти, дълговете ни и хората, на които сме длъжници. Знаете положението ни, но... Ето, най-важното е тук. Това е името на бившия ни финансов директор Акиф. Изчезнал е, но Аде му изпраща пари. Значи не случайно тук е и името на жената, която беше открита мъртва в дома си. Ясно. Така. Къде е сега Аднан? Или е във фирмата ни, или в къщата, която ни отмъкна. Сега ще изпратя по един екип на местата.